Аз съм Тези и днес играя Roblox Brookhaven. Добре, изкарвам се колата. И днес ще ви покажа къде можете да скриете. Сега давам направо, надясно, направо и наляво. Уха! Добре, искам тая къща много. В новата къща ще ви покажа. Добре, вътре съм. Сега, първо в хола. Само трябва да се направя малка. Минус 50. Добре. Ако сложите тук нещо, не знам. Не тук. Няма да стане тук. Освен тук. Не знам. Сега търся места. Не става. Добре, сега в къде сядаш? Трапезицата. Няма никакво тайно място там. Добре, тук. Трябва само да съм легнала позата. Ето, мога навсякъде. И къде съм? Ето ме. И тук не мога. И тук също. И тук. А тук? Сега в хладилника, вижте, може без да си го отваряте или затваряте. Добре. Тук в къде ти пише? Тук правиш се бял и слагаш тази поза първата и ме няма. И те няма. Някъде другаде не. Добре, сега в банята. В чешмата освен. А в туалетната не. Добре. Остан ден. Сега нагоре по стълбите. Стая. Стая. Тук пак така, дето ви показах. Тук пък може отзад. Само да се направите бяло като стената или бял. Ето тук. Можете и в комина. Там не можете. И тук. Не. Няма да стане. Тук във ваната може тук отсреща. Или тук. Затова е цялата в бял без коса. И тук в чешмата. Тук правиш се бял и така. Тук правиш се зелен и така. В банята не. Направи вътре тук. В туалетната няма. Добре. Сега навънка. Само да сляза. Уху! Заключа. И заключа. Добре, от тук. От тук, вижте, ако имате синята звездичка, може да е тук и така. И няма.
Добре. Звънка някъде. Другаде. Не. В дръвчетата можем. И сега ще ви покажа. И тук можем. И тук. Добре. За сега довиждане.